Пиринчиева. Аптекарка съм по професия. На 30 години попаднах в лагерите 5 години и 8 месеца. Бях в Белене и в Босна. Тежките условия, които бяха там, непоносимо тежките битови условия, може да се разказва твърде много за тях. Защото наистина живеехме и в Босна, в конюшна, работихме по полето, най-тежка физическа работа. Бяхме унижавани непрекъснато и с дрехите, парцаливите стражарски войнишки дрехи, с които бяха наоблекли. От сутрин до вечер бяхме по обектите в страшен пек и зимата в големите студове. Но най-страшното беше това, което се правеше с душата на хората. През тези лагери, там където аз бях, хората не умираха, не ги избиваха. Нито когато бяха тежко болни, ги изписваха, за да не измрат там. Обаче най-страшното беше през лагерите излезаха хиляди хора душевно убити и опустошени. Това униженията, тежката работа, безсмисления до голяма степен труд. Аз искам да ви разкажа за сизифовския труд, който унищожаваше именно психиката на хората, душевността, достоинството им, чувството им на ценни хора. Този сизифовски труд имаше в Босна. Например, ще ви кажа есента, караха на нивата, нареждаха на дълги редици и с опакето на дикелите и на мотиките трябваше цял ден да бием изсушената пръст, да развиваме буци. Кое ви накара да оцелеете все пак? Накара да оцелеем все пак, че ние успяхме да се запазим като хора. Въпреки, че непрекъснато ни внушаваха, непрекъснато, всекичасно, всекидневно, че не сме полезни хора, че сме гадови, че сме вредни за обществото. Непрекъснато унижаваха и идеите ни. Ние там бяхме анархистски, троцкистски, земледелки, имаше безпартийни. В цялата тази обстановка на непоносимо и тежки битови условия, на безсмислен и тежък труд, това, което спасяваше хората, за да беше във всеки човек е вложено нещо, стремеж към достоинство, към човещина, към доброта. Ще ви разкажа един случай за... работихме на дигата. Работа много тежка. Над нас прелитна ниско една гръблива птица. Беше сграбчила някакво животно. Извикахме и от нашите векове хищната птица изпусна едно петле, което падна при нас. И ние вземахме го, въпреки че всички бяха гладни и биха могли да се нахвърлят да го издат. Ние го захранихме това петле. То беше за нас символ за това, че може човек да се изкупне от ногтите на смъртта. Това петле ние го отгледахме. То беше истински артист. Излизаше пред нас на строя вечерно време и сутрин. И всички много му се радвахме. То беше талисманчето ни. Веднъж това петле изчезна, огледаха се всички разтревожени и веднага разбраха какво стана. Предния ден беше пристигнала една група от жени, между тях имаше една циганка, която идваше за втори или трети път, Гина, която беше крабла. Нахвърлиха се върху нея, къде отиде нашето петле и тя признава през сълзи, че го е удушила, за да го изре. Тогава вземахме, накараха да донесе петлето, ние го взехме това петле и всички му направихме гробче. Сложихме го в това гробче и всички до един плакахме. Никой не посмя да го изяде, въпреки че всички бяха страшно гладни. Тези човешки пориви ги имаше и друг път се проявяваха. Например, бяхме се сплотили, като се получише някой колет, давахме на болния. Може да не хапнеш това, което си получил гладен, но ти ще дадеш на болния другар. Троцкистки, земледелки, безпартийни. Имаше много интелигентни хора. Там бяха сестрите на Райко Алексиев, имаше лекарки доктор Гачева, доктор Христина Родева, заболекарката Лалева. Имаше земледелките Цачева, Пенка Нейкова. Те бяха интелигентни хора. Имаше и журналистки, между другото, беше Божена Юрич някаква и Дона Соботина, сестра на Алекси. Какви изводи си правите от всичко това? От всичкото това се правя следните изводи. Лагерите бяха място не само за унищожаване и за физическо осакатяване, защото всички до излина излезохме с осакатени от тях, но там беше място за душевно огъване на хората, за изгубване на достоинството, с
цялата обстановка, мизерните условия, тежката, безсмислената работа много често, сизифовския труд, непрекъснатото втълпяване, пълната дезинформация, откъсване от къщи. Аз с месеци, моя баща беше умрял, мен ми даваха писмо с месеци. Тая мъка по близките, непрекъснато напомняне, че съдбата на близките зависи от нас, имаше задача да направи от всичките тези хора, които бяха в лагерите, една аморфна маса, от която трябваше да излезе капитулант, провокатор, доносчик, каквото поискаха от него, от тези хора биха могли да направят, и много хора не можеха да издържат нито на физическите адски условия, при които много мъчно може нервната система, пък и физиката на човека да е, нито душевният тормоз. Непрекъснато се внушаваше, че това са хора от тайката на обществото, те трябва да бъде унищожени. След като излезохме, ние всички бяхме занемяли. Никой не смееше нищо да каже, защото от това зависи съдбата и на нашите близки, и на всички около нас. Дори най-близките ни, децата, не смееха да кажат, че родителите им са били в лагери, и то невинно изпратени, без съд и присъда, с години лежали там, физически съсипани и излезли от лагерите с много болести. Дори нашите най-близки, най-обични хора не смееха да кажат нито дума за това, за този ужас, който ние сме преживели.